не знам, момчета, но... Малко ни е чаша в шофьора. Да. Не, не е толкова смела, ма... Шофьора бил чаша. Вие поне сте много уред. Е, виж какъв хубав път е, а ти? Да, бе, нямаш доброто. А, да, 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 снимай ме. Снимай ме, брат, снимай ме. Ще стане. Я кажа. Как се ходи за лавраци, а то няма... За лаврат, сигурото. Гъс глава, гъс глава. Малко е шаша, бе. Не малко, много. И Чико се е притеснил бая да ви кажа, защото отскоро кара джип. Да, само в казармата карал. А Чичко си трябва отзад. Е много ясно той. В казармата карал БТР. БТР. А, момчета, вие луди ли сте? Това не мога тук да влезна. Не, паднахме край. Къде ще паднахме? Абе, ти нормален ли си, бе? Брат, ти пази, ще се. Е, добре, ще видиш. Тук не мога да има път, бе, хора. Може би вече минаха 30-40 минути, облавихме тук района, но за съжаление няма никаква хава. Така че продължаваме нататък. Явно днеска ще е опознавателна мисия. Трябва да ги търсим рибите в спининговия риболов. От брега това е едно от основните неща. Търсенето на рибите. Тука няма, там няма, тука няма, там няма, докато накрая попаднеш на място подобно на това, на което тръгваше ферибота вчера. Там определено имаше риби. Но за съжаление ние не сме там. А когато отидеме там в четвъртък или петък, може и рибите да ги няма. И сега какво като няма риба, какво мари? Ей го майстор. Малко от тази качулка, малко на аутис прилича. Майстора си е майстор. Ей го къде е. Теоме не са редки според мене, ами нещата кълват много-много. На шега на магитап, Чичко ги подкара калмарите, ето тук зад мене. Ето тук що изджаска още един. Ооо, и момчето там фана и той. Явно почват да влизат. Да. Тук се събират явно на светлината малки рибки и калмарите ги преследват тях. Хвърлят се във водата ето такива калмариери. И не след дълго някой калмар се излъгва и зашива скаридата. Калмара, ма голям. Кое е това чудо, бе? А, октопод ли?
Ами сега като няма кеп. Абе, Чичко си е цара на мекотелите, аз ви казвам. Я дай, дай, дигни го, дигни го. Фани, фани го за това, за, за калмариерата. Браво, че дай го пред мене, пред мене. Дай бе, дай бе, дай да ти направя една снимка. Чакай, чакай. Да. Дигай, дигай нагоре. Това за мене обаче. Дигай нагоре, дигай нагоре. Не за аркадашите. Няма това нова. Тигъра на 7-те морета. Леко това ще изяде другите калмари. Да изяде калмариерът. Това е трапсала обаче. Другото е калмар, виеш? Не, не е калмар. Калмар е, не е трапсал. Не, не, не. Калмар е, бе, виж, че е до средата са на чверките. Абе, не ме е такова. Айде, ето, на ето това е калмар с пипалата. А това няма пипала. А, няма. А това какво са? Няма, бе. А, и това какво са? Да, уния са дълги, тия са... Абе, не бе, хващачи са, бе. На трапсалата са къси, бе. Е, това е калмар. Я питай го, човек. Искаш ли едно бърче? Да, бе. Трапсала е бая възбудена. Трапсала е, трапсала. Не е трапсала, бе, калмар е. Трапсала е, бе, човек. Няма пипала. Калмарите имат такива дълги, виеш ли? Да, ма, на като... Виж калмара какво е, е тия дълги. Давай, давай, хващачите. Майстора си е майстор, това е положението. Да, да се хващам и аз за калмарията, табелки ми аз взема да отърва капота. Вичи, че като няма риба и калмара е риба, нали така? Или не е точно така? Не са лоши за ядене. Не са лоши за ядене, да. В общи линии се налага да си обираме крушите. Има един ферибот в 1 часа, ще се опитаме да го хванем, защото се усили много вятъра, вълнението, няма практически никакъв риболов в момента на Гюкчеда, или поне ние не можем да направим такъв. И ще се опитаме, въпреки рязката промяна на времето, да стигнем до леферите, които видяхме от другата страна, от към Чанаккале. Така че отиваме до там. Както вече споменах, ферибот е обидно ефтин. За джипа с 4 човека излиза някъде около 13 лева. Я има, я няма. Така че ще отидем до там. Ако има ферибот и не го спрат, може да се върнем тук на острова. Тъй като тук логистиката е добра. Докато от другата страна може да се наложи по разни хотели да спиме. И там няма нито къде да се яде, нито нищо, защото епидемиологичната обстановка и тук никак не е лека. И така. Сумура, къде е фана, бе? Е, това е барбун, цара на барбуна. Най-накрая се втето.
Сега след час и нещо упорстване, Чико зад мене сложи едно малко силиконче, едно фишче и на него хвана един огромен барбун. Куцумура, ама толкова голяма не съм виждал. Направо трофейна. Вятъра започва да се усилва все повече и повече, дават да стигне до ураганни стойности 22-24 метра в секунда. Утре други ден, така че не знам това дали ще помогне на риболова или не, но все пак вече има една риба групата, която е по-малко от нула. И с тия три калмара направо сме в играта от всяка вечер. Его царя на мекотелите зад под мене. И пак хвърля на силикон, на меко. Мекошафт. А сега видиме как ще го изкараш, като си толкова отворен. С първото метане само се завъртя отзад и пам! Ева ме такошо! Това е лица, лица е това, лица, лица! Лица е. Добре, че ги видях тук и викнах да метне. Е, ще ти паднеш кембето, бе. Еми, тука с идването и веднага първото мятане видях една риба, че проиграва. Викам, взимайте въйците и мятате. Ема първи взе въйцата, метна и веднага го изши една лица. И така. Е така май ще започне риболова, не на Гюкчия, да, а тук на същото. Не е ясно тук дали не сме в забранената част на пристанището, ама интересен въпрос. Разходихме се сега и до Чанаккале. Чанаккале всъщност е от другата страна на облака. Тук има спинингисти по тая дига, но блеферите и тук поне днес ги няма. Фърлят на повърхностни примамки и на разни други примамки. На много места се виждат така хора, но не се вижда никакъв интензитет. Така че ще си потърсиме нещо за спане тук в близкото гърче. И ще се върнем на онова пристанище с рибота, там мисля, че потенциалът е най-голям.
място след място, опитите продължават, но за съжаление рибите ги няма. Продължаваме да обикаляме. Хвърляме на пред-назад, основно на повърхностни примамки и караме нататък. Имаме шанс да се засрещнем с някакви турски хищници. За съжаление обаче това до момента не се получава. Мина вчера една много сериозна буря. От ония ден духа страхотен южен вятър. И по думи на турците, леферите си били към шика още след понеделник. Реално от вторник насам няма абсолютно никакъв риболов спрямо това, което е било преди това. За съжаление, ние не може да ги засрещнем този път. Основната миграция все още не е дошла тук към Чанаккале. И ще се наложи много вероятно да дойдем пак. Все пак има някакъв шанс. Сега е малко по-тих вятъра. Тук е малко по-завет. Много е вероятно обаче да се засили към обяд същия този вятър с юг, което определено бих казал, че не действа добре на риболова. Появиха турски спинингисти, обаче риби не се появиха. Хвърляме всичките на най-различни примамки, основно повърхностни, но резултат няма. Продължаваме да обикалям. Тук за тези няколко дни сменихме доста голямо количество примамки. Натискаме най-вече на повърхностните, разбира се, въртиме ги с воглери. По-големи и по-малки, но проблема не е в това, не е в кастинга, а в това, че не може да засрещнем рибите както трябва този път. Хванахме все пак 2-3 така не особено представителни риби, няколко калмара и това е всичко за 4 човека. Никак не е много. Единственото предложение, което има умето, малко е комично, обаче се чудиме дали не се възползваме от него, е цената на фериботите, както вече ви споменах няколко пъти, е много ниска. А тук цената на ферибота да се стигне от практически от Европа в Азия, разстоянието не е много голямо, сиреч
ако фанаме ферибота зад гърба ми, който пристига и отива до Чанак Кале, то това струва 5 турски лири, което е кръглата сума от 1 лев за 4 човека с джип. 1 лев. Това ме вика, батко, поне да сме на някаква далавера, да вземе се, качиме на ферибота и да се повозиме. Друго не ни остава. Съжаление, няма никакви риби тук отпред, има някакви дръвосъци малки за разлика от вчера, но нищо не идва да ги яде. А разликата е и в това, че навътре видяхме да мине един много-много голям пасаж с делфини. Явно пътешества от Мраморно по посока към Егейско море. Всъщност, именно за това сме тук, за да оцелиме миграцията на леферите, които както леферите, така и сафридите мигрират от Черно море, ходят, размножават се там по северните му брегове, след това почват да прииждат по нашето Черноморие, там се ловят добре на есен, а сега, когато дойде зимата, слизат насам в Мраморно море. Имам един познат от Текирдаг, който ми изпрати снимки с доста така лефери, които ловят на тролинг. Ловят ги на тролинг по една малко по-различна система. Тук съм я виждал в Турция да я прилагат още предния път, когато бях, на един малък воблер с малка лопатка. Слагат една тежест, примерно 30 или 40 грама, зависи от дълбочината. Той е такъм го замят от лодката и почват да го прибират, като воблера играе след уловото и бива атакуван от рибите. Това в България никой не го практикува. В България си се лови на тролинг с големи лопати. Другото, което ми направи впечатление, е, че тук в Турция доста спинингисти има. Разбира се, има и хора, които ловят на жива стръв. Но спинингистите са доста, така изглежда ми, че са добри и те са фактор, че на тези места доскоро е имало риба или пък те първа ще дойде. Този път най-вероятно ще приключиме така, ще приключиме без хепи енд, но това ни отваря вратите да дойдем пак, да се върнем, може би около Коледа, може би след Нова година. Ясно е, че сега в Гърция не може да се ходи. И ако се интересуваме от морските хищници, ще се наложи да ги търсим тук в Турция. Така че продължаваме тук още няколко часа да упорстваме, след което си обираме крушите и газ към България. Чаква делфини в пристанище, не бях виждал до сега, ама ето и това се случи. Е там от другата страна, като сега ги разхвърля този делфин кефалите, направо ги качи горе на камъни. Изморявате си, я променят си, я дават един на друг. Сеше се на другия. Да, трябва да си някой за нощ на смен. Айде! Ако да е, дай, дай, ще ми я бие пътена!
Това е направо съм една чона, къде някъде. Не е ми направо на Босфора някъде. Толкова беше на чона, къде вече да е прибрал. Толкова звърте. Смееме се тук с тия двамата уважаемите господа, виждате ли ги за мен? Смееме се на тия лапета отзад двете. Метнали една дъначка, закачили в дълното. Татко, татко им явно му е писнало на човека и му отвала била вас. И като мотат, нон-стоп мотат, мота, единия умори се земе. Мота и той. Той така ще завърши този епизод в общи линии. И нашата е така схема. Един ден, а тук, а там, няма. Ми да ви кажа честно, тук на Дарданелите, дето се намираме, сме риба, фанали точно толкова риба, колкото бяхме отишли и на Перловската река горе-долу. Даже там е малко по-вероятно да те трасне някоя пастера. Да. И е така, кръговраката на живота е вечен практически. И Чико го доказва, ехо. Това е луто, мора няма. Какво пак, бе? Сбутали ги там, намести ли си? Размести. Какво прави тия там? Тия там, бате, жените зареждат пушките, а тия метят. Така ли става? Мисля, че ще се върнем скоро в Турция, особено с оглед на това, че Гърция остава затворена до 7 януари, а прогнозите са, че тези забрани най-вероятно ще се удължават, поне до края на май, на март, извинявам се. Не дай Боже и до май да е. Така че никой не знае в тази тежка обстановка епидемична какво ще стане. Все още в Турция е възможно да се ходи, възможно е да се уверива, разбира се, като се спазват всичките мерки, наложени от турското правителство, между което е задължително носене на маски, дори и в колата, на всички обществени места. Има вечерен час от 9 вечерта до 5 сутринта. Има и пълна забрана за излизане без основателна причина събота и неделя. Пътуването все още е възможно, ресторантите дават храна само за вкъщи. И така, идентична е обстановката и на тази в България. И тук има доста заразени, страх ги е хората, пазят се и това е съвсем нормално. Така че риболовът продължава въпреки тази тежка епидемиологична ситуация. Това е Лука. Следващия път повече.